Здравейте, намирам се в Милано на международното изложение за мотоциклети и индивидуални превозни средства. Ето го и презентационния щанд на Висет. Тук са представени всички модели на Висет. В момента е стартиран в производство новия Висет Apex 9. И сега ще ви го представя новия модел Висет 9 Apex, който от март месец април предполагам, че ще е в магазините на Air-Rider и в дистрибуторската мрежа на Air-Rider и в сайта на Air-Rider. Първото нещо, което забелязваме е цвета, който е вече напълно изчистен, сив, тъмен титани, като новия iPhone 15 Pro и силните LED светлини, които са вградени отстрани в дека и отпред. Също друго, което прави силно впечатление, са спирачките. Те вече са хидравлични и са бронирани с много красиви маркучи. Другото, което прави силно впечатление, е батерията. Тя вече може да се извади от дека и примерно да си оставите тротинетите в колата, а да изкарате само батерията и да си я занесете в къщи, да си я заредите. Другите подобрения, които виждам на първо четене, са по-стабилният заден калник, който е хванат с метална скоба, и ето тук стария модел Висет 9, който е. Виждате го калника как е и няма задна светлина. Тук вече имаме и стопче, което свети. Другото, което направи силно впечатление, са двата фара, които са сложени, които са монтирани в дека с тези големи лупи. Какво ново има в Висет Apex 9? Първо да почнем от кормилото и от пулта за управление. Вече Висет Apex ще идва с този голям дисплей, пак с гаваемо кормило. Мигачите няма да са вградени тук в ръкохватките като на Висет 9 Plus, а си има специален бутон, който е много готин и се натиска много лесно и мигачите са значително по-силно светят. Сега пускам десния мигач. Виждате къде са вградени и колко силно светят. Сега пускам и левия мигач. Клаксона е до мигачите и бутона за смяна на скорост. Тук от дясната страна е спусъка за газта, но както виждате в момента, независимо че го натискам, не тръгва. От Висет 9 са помислили и за сигурността на някой ваш приятел, който не разбира и дойде натисне спуска. Знаете как рязко тръгва тротинетката. Те са помислили и за това. Когато тротинетката се остави за 3-4, може би даже за една минута, автоматично се включва на парк и спуска за газта спира да работи. За да го пуснете, трябва да натиснете за 3-4 секунди копчето и вече може да карате. Имаме еко режим, спорт и рейс. Като слизаме надолу, казахме, спирачките вече са хидравлични, с много хубави брони направени. Тук имаме едно голямо съкровище, скрито зарядно с USB-C и нормалния USB порт. А също така, тук като махнем тази капачка, може да скрием вътре AirTag на Apple или на Samsung, за да може да знаем във всеки един момент къде се намира нашата тротинетка. С този бутон, тук, който е на спусъка, може да се управлявате светлината, която е в тръбата на кормилото. Като натиснете два пъти и сменяте различни типове осветление. За сега е само синя светлина, но е с различен режим на действие. Закопчалката е също като Висет 9+. Спирачките вече, както казахме, са хидравлични. Фаровите са доста по-силни, които са вградени в дека. Буксите за зареждане са отгоре върху дека, с много готини капачки. Виждате ли, вече не са отпонени гумените. Дека е с много хубава стабилна гума направен, да не се хлъзга. Това тук, скъпи приятели, е батерията на Висет Apex. Висет Apex 9 е с IP рейтинг 67. Сега ще ви демонстрирам как се изважда батерията на Висет Apex 9. Натискаме тези две копчета, които са върху спусъка, задържаме ги, казва се тук на таблото P01, после минус, катенарчето се маха и изключваме тротинетката.
и вече батерията може да се премахне и да се я занесем, да се зарежда в къщи. Вижте как е изолирана батерията и на нея също има куплунг за зареждане. А това тук е заключалката за батерията. Както ви демонстрирах, като вкарате кода, се отключва и сега като я поставя, ще се заключи, за да не може някой да я гепи. Ето. И сега вече батерията не може да извадите. Тук вътре са контролерите, кабелите, лайт сензорите. Всичко е затворено и изолирано много добре. Както казах, тази тротинетка е с IP рейтинг 67. Пак си имаме два мотора, но тук те вече са 2 по 700 вата, доколкото си спомням в ценовата листа. Ще ви демонстрирам задния стоп да видите как. Ето, направете разликата. Слагам го до V-Set 9, тук имаме V-Set 9, това е V-Set 9 Apex. Виждате каква разлика има. Това е, което видях и научих за малкото време, което съм тук за V-Set 9 Apex. Много ми харесва модела, цветът е много хубав изчистен. Синята LED светлина, с която са комбинирали, е наистина много готина и се очаква, както ви казах, да е наличен в магазините на iRider 2024 март-април месец и също така и при нашите дистрибутори. Също така казаха от V-Set, че очакваме нещо подобно, такъв подобен апгрейд и за V-Set 10+, и за V-Set 8. Но времето ще покаже. На мен апдейтът страшно много ми харесва и мисля, че и на вас ще ви хареса. Довиждане и до нови срещи!